Пчеличката Мая. Дядо, разкажи ми за пчеличката Мая. О, толкова ли ти харесва тази приказка? Да? Хайде тогава да я разкажем на децата двамата. Искаш ли? Да. Така, започвам аз. Пчеличката Мая била толкова малка, колкото си и ти. Колкото съм аз. Избягала от кошера, за да открие света такъв, какъвто е. Дядо, какво беше кошер? Нали ти обясних, това е едно малко градче, в което живеят пчеличките. Всяко пчелно градче е една дървена къщичка без прозорци. Има един малък отвор, от който излизат пчелите и тръгват всяка божа сутрин да кацат от свят на свят. Връщат се стотици пъти в килийките си, за да го превърнат в мед, с който закусваш всяка сутрин. Дядо, а какво е килийка? Много по-различно от тази, където хората държат затворниците. При пчеличките килийките са от восък, висят. Те просто сами си правят килийките и стоят доброволно на тъмно. Тя за това избягала от родното си градче. Да, може би. Родила се с пожадни очи, които да видят всичко по света. Да избяга от царицата майка, от... Те и царица ли си имат? Имат. Тя ги ръководи. И търтей има. Дядо, какво е това търтей? Малки пчели, които ги хрантутят докато ги оплодят и после ги изгонват да не ядат на вятъра меда, който пчеличките с толкова труд произвеждат. Аха. Ти уж щеше да ми помагаше, пак толкова въпроси ми зададе преди още да съм започнал приказката. Искам да разбера всичко, дядо. Едно сме хората, друго е да си в грачето на пчелите. Да, права си. Започвам. Разкажи ми как е литнала малката пчеличка Мая. Имало една много умна пчела Касия, която била на голяма почет в кошера. В грачето на пчеличките? Да. Още Мая, като се родила в една от килийките, Касия поела грижите около новородената пчеличка. Мая? Да, но Мая се родила по времето на един голям бунт и пожар в кошера. Всичко вътре жужжало, било адски задушно. Тук е страшно задушно и горещо. Тук просто не може да се живее. От всякъде те блъскат, настъпват, катерят се върху теб. Това не е живот. Миличко, ти току-що се появи на белия свят и вече започна да го ненавиждаш. Бял ли? Тъмно, страшно, задушно. Никакъв бял свят. От какво е недоволна малката госпожичка? Многоуважаема Касия, постарайте се тази госпожичка да се затвори устата, тъй като царицата идва. Аз стига си говорил глупости, напудрен търтей. Как си позволяваш? Прибери си жужжащите крилца. Да те върнат в килийката ли искаш? Първо, какво трябва да запомни една малка пчеличка? При всяка своя постъпка да мисли за доброто на своите братя и сестри. Браво! Утре ще излетим от кошера. Трябва да запомниш на къде отиваш, за да можеш да се върнеш. Ще летиш на първо време кратко, после все по-надалеч. Трябва да опознаеш обектите, от които ще събираш мед. Най-важни са акацията и липата. Повтори. Не мога. Това, което ми говориш, е ужасно. При теб нещата ще свършат зле. Аз пък не искам по цял ден да събирам мед. И аз така си мислех, като бях малка. Но се научих да се старая и да работя.
Когато изскочих от градчето и видях раззеленените дървета и цъфналите поляни, сребристите езера и потоците, синьото небе и накрая копнежа да видя човека, най-съвършенното творение на природата. Това е пред теб, мила моя, и има защо да бъдеш щастлива. Обичам те. И аз. И аз. Искам същото. В града вече беше спокойно. Голяма част от младите пчели беше напуснала царството, за да положи основите на нова държава. Чисто и просто пчелният народ се беше толкова размножил, че градът не можеше да предложи достатъчно пространство за всичките си жители. И започна роенето. Дядо, какво е роене? Нали ти казах? Събират се много пчелички, вземат си една царица и тръгват да правят ново градче. В него пак същите килийки от восък, пак няма прозорци, пак има само една вратичка, от която излизат. Всичко си е същото, само дето има място за всяка пчела. Хората вече са сковали новата къщичка, озавели се, само чакат една част от меда да бъде за тях. Аз вече няма да ям мед. Щом като не съм се трудил заедно с тях. Ако разсъждаваш така, нищо не трябва да ядеш. Нали аз им строя новите къщички, нали аз им слагам захар през зимата, когато няма с какво да се хранят. И какво станало с Майя? Хей, събуждай се! Излизаме от кошера да летим. Днес е първият ти урок по събиране на мед. Тръгвам. Нямам нищо против да летим заедно. Спрете! Кои са тези? Стражата. Ще ни кажат паролата. Като се върнем, ще трябва да произнесем същите думи, за да ни пуснат отново в градчето. Запомни добре думите. И късмет, щом това е първото ти летене. Майя смело застанала на дъската за излитане, раздвижила младите си красиви крилца и... Аз летя! О, колко е прекрасно! Да летиш, мила моя, но в първия си летеш лети по-бавно. За да запомниш липите около нашия дворец, по тях ще се ориентираш, когато се върнеш. Лети по-бавно! Ох, и аз се задъхвам. Не мога да летя толкова бързо. Лети си както си искаш. Аз бързам да се докосна до слънцето, да видя хората. Колко е хубаво навън. Никога няма да се върна в тъмния град на пчелите. Да нося мед и да приготвям восък. Как не? Искам да опозная света. Прекрасно е да се живее на свобода. Майя не подозираше колко опасности и беди я очакваха. Сама сред свободата. Умората скоро я надви и тя заспа върху едно голямо листо, което трепкаше като люлка на върха на едно старо дърво. Не трябва да губя кораж. Слънчицето пак ще изгрее. Така ми каза Касия. Трябва само дълбоко и спокойно да заспя. Дядо, събуди се. Дядо, разкажи ми за бръмбара Пепи. Не спя, миличка. Само сънувах розовата къщичка на Пепи. Да. Майя се събудила от галевните лъчи на слънцето. Тръснала крилца, оттърсила праха от тях, поправила косъмчета, измила очи в капчица роса и... Колко е хубав света! И срещу нея един голям бръмбър с кафяви крила и черна броня. Извинете, бихте ли ми казали какво е това прекрасно цвете? Как се казва?
Май, имате още много да учите. И извинете, това май от Майя ли произлиза? Защото, както ме учеше Касия, трябва да бъда много учтива. Да ви се представя. Аз съм пчеличката Майя. И... О, чудовищно ми е приятно. Бръмбърът Пепи стои пред вас с цялата си прелест и изумително очарование. Не се изчервявайте, малка госпожице. Дръжте се естествено. Колкото до цветето, това е роза. Запомнете го. Вие тук ли живеете? Да. У вас е изумително чудесно. Ароматът ви в кошничката е омайващ. Благодаря. Един умен бръмбър трябва да знае къде да се настани. Има една стара поговорка. Кажи ми каква ти е къщата, за да ти кажа колко пари струваш. Удивителна госпожице. Желаете ли малко мед? Аз не бих ви отказала. Възхитително блаженство. Сега тук си намерих едно зрънце и като си намеря още едно, ще стана две. А като си взема още две, ще стана 4 и стане страхотно. Ей, сега ще те науча с тебе. Марш от мазето ми. Използваш, че имам такава очарователна гостенка, за да грабиш от запасите ми. Ама това е защото съм сама, нали? Затова си позволяваш да се държиш така грубо с мен. Ще видиш ти какви ще ги запееш, когато дойдат стотиците ми приятелки. Грубиян такъв. Аз? Грубиян? Грубиян си, ами грубиян. Стига ме обижда! Ще го обижда тя нищожество! Ще кажа, сега ще дойде. Крълазла такава! Аз красивият майски бръмбър! От знатните майски бръмбъри потекло! Ще ме обижда! Кръладла такава! О, извинете ме. Коя крадла беше в мазето ви? Една много нахална мравка. Не се ядосвайте. Имате такива очарователни пипала. О, поласкан съм. Да, и аз много си ги харесвам. Искате ли да ги видите и от другата страна? Ако нямате нищо против... Затова пък вие имате такива изумителни очи и толкова красива златиста окраска. Никой до сега не беше ми го казвал. Медът ви е много вкусен. О, благодаря. Вземете си още. Той е от рози, първа реколта. Ако почувствате жажда, пинете си, моля, капка роса. Благодаря. Сега бих искала да литна, ако нямате нищо против. Да. Летите, да летите и се да летите. Това на вас чилите ви е в кръвта. Неспокоен дух сте. От цвят на цвят, от цвят на цвят. Не можете да стоите на едно място. Ще ви спратя малко. Там до онова листо. Оттам е по-лесно. Ще излетите. Благодаря ви, господин Пепи. Довиждане! Довиждане! И както си летяла в синевата, изведнъж забелязала, че дърветата се оглеждали в една друга синева. Голяма, тиха, красива. Това било голямото горско езеро. Прибрала крачета за приземяване, както я беше учила Касия, и кацнала на едно листо близо до голямата тръстика. Радвала се на синьото небе, на синята вода и златните слънчеви лъчи.
Хей, вие малката! И? Би трябвало да сте на работа. Не е време да си почивате посред бял ден. Та вие сте пчеличка, на всичкото отгоре сте се покачили на моето листо, малката нещастна мушичка. Извинете, но вижте колко много листа има наоколо. Да, но и вие извинете. И тук има жилищна криза. Това листенце е случайно сувано, защото вчера една жаба излапа собственика на тази квартира и аз се наех. Да ви се представя. Жан Кристоф. Ето имам съдебно решение на Мушичешкия съвет, че аз съм новия собственик. Извинете, тук има ли много жаби? Колкото щеш. През деня листата са прозрачни и жабите ви виждат отдолу, така че мислете му. И докато Жан Кристоф лееше своите тиради, едно лудно конче изсвистя над главата му и го излапа на бърза ръка и кацна над нея. Хей, не ви ли е срам? Защо постъпихте така с Жан? Защото бях гладен. И? И не се бъркай в моите работи, защото... Какво защото? Знаеш ли, че ако те ожиля, ще станеш чудесна храна за жабите? Не се сърди, такъв е живота. Хората пък толкова ме харесват, че ако ме хванат, веднага ще ме забудат с топлийка в някоя колекция. Хората имат ли жило? Те имат много по-страшни оръжия, особено малките човечета, на които викат момченца. Те преследват ли ви? И още как, няма момченце, което да не се опитвало да ме хване. Защо? Защото сме очарователни. Просто сме красиви. Ето за това искат да ни притежават. Аз още не съм се срещала с хора. А толкова много ми се иска да ги видя. Не ти и трябва. Едно момченце завърза брат ми с конец под крилцата. Лети, а не може да избяга. Защото хат тръгне да литне по-нависоко и момченцето го придърпваше с конеца. И какво стана с твоето братче? Като се налудува, момчето го пусна заедно с конеца. И ей го стои сега, оплетен горе на най-високото листо. Всеки момент ще дойдат нашите пожарникари, за да го разплетат. Много се разприказвахме, чувам камбанките на пожарната. Хайде, остани си със здраве! Довиждане! Дядо, техните пожарникари имат ли униформи? Имат, разбира се. И стълбички имат. Слушай сега за Ифи и Курт. Малката пчеличка Мая тъгуваше за родния си дом, за това как в този дъждовен ден останалите пчелички си бяха в кошера, всички заедно. Градяха по някоя друга килийка на тишина и спокойствие. Царицата на пчелите обикаляше царството си по всички етажи, проверяваше стриктно всичко, раздаваше червени и черни точки, погалваше малки пчелички за усърдна работа или питаше кой и как се чувства. Но това бяха само мечти. Малката Мая беше далеч от кошера, трепереше от студ, самотна и нещастна. И тогава... Ти си наред, дядо, защото ми домъчня за Мая и ще се разплача. И тогава се появил синият бръмбър Курт. Госпожице Ифи, вече е светло. Кане ви на закуска на поляната, скъпа моя. Няма да излизам повече с вас, Курт. Достойнството ми на изискана бръмбарица не ми позволява. Какво лошо съм сторил, скъпа моя? Каква ли? Скрили сте потеклото си от мен, когато се запознахме. Но Охлювът всичко ми каза. Какво може да ви каже един плужък, освен да прави интриги? Вие не сте никакъв майски бръмбър. Обикновен, торен бръмбър. Но, моля ви, скъпа, това не отговаря на истината. Отговаря. С очите си ви видях как вчера се валяхте в торта. Вие наранихте се със сърцето ми. Добре. Дори и така да е.
Нали сърцето ми е добро и изпълнено с любов към вас? Какво сте тръгнали да дирите по теклото ми? Не. Смятайте разговорът ни за приключен. Ето, връщам ви годежния пръстен. Чао! Отново са се замотен, унижен и захвърлен. Не плачете. Ще си намерите друга. Кой ми се пречка на пътя? Аз не съм на пътя ви. Къде сте тогава? Тук, горе, в цветето над вас. Аз съм Мая, от народа на пчелите. Приятно ми е, Курт. Майски бръмбър. Не се притеснявайте, дори и да сте Торен. Колко сте любезна. Ще се повдигна на някое стръкче, за да ви видя. Направо можете да дойдете при мен. Но внимавайте, защото онова листо има дупка. Ще... Не, мамавам, разбира се. Ето това, което не трябваше да стане, взе, че стана. Ударихте ли се? Не, паднах по гръб. Един бръмбър паднали по гръб, няма ставане. Така се умира, защото не може да се обърне отново на краката си. Моля ви, не плачете. Все ще опитам някак да излезете от това положение. Не, няма излизане. Нещастният аз. Ще лежа нагоре с крачетата, ще ричкам, докато... Нещастен, захвърлен с любовен плам в наранената ми душа. Чакайте, моля ви, не ме натъжавайте. Ние пчелите сме работливи, но и умни същества. Ето сега ще ви наведа тази тръвичка. Вие я хващате с кръчета. Да, с кръчета. Така. Хванете се здраво. Хванах се. Докато Мая погледне, бръмбъра вече го нямаше. Курт вече се беше запътил към туристито да си похапне, че да му мине по-бързо страха. Сега това за Штурчо-Штуреца да го прескоча, а? Дядо, той ми е любимеца. Моля те, не дей. Няма. Времето беше чудесно. Птичките чуроликаха, лъчите на слънчо галяха зелената гора, опиянена Мая литна и си каза... Дядо, моля те, не бързай така. Да, добре. Тогава Мая си помисли... И днес в това хубаво време, само за разходка, не мога да не срещна човек. Хей! Казвам се Мая, от народа на пчелите. Много ми е приятно. Здравей, човека! Здравей, мамзел! Не ме обиждай на човек. Нима не сте виждали скакалец? Или в момента мътите? Как си позволявате такава престъпна мисъл? Нима би могло да ми мине през ума подобно нещо? Да мътя! Дори и да можех, никога не бих си го помислила. Как мога аз да се намесвам в свещените задължения на царицата майка? Мамзел, ама и вас се ви бива. Хопала! Къде изчезна това противно същество? Скок! Ето ме! Хопала! Разбира се, че не можете да снасяте яйца, защото сте оса. Вие не сте образован. Разгледайте някоя оса и тогава. Защо да го правя? Всичките жилите по един и същи начин и разправят, че много боляло. На всичкото отгоре летите, а не можете да подскачате. Хопала!
Той щурак пак изчезна. Какви скокове прави! Сега идва ред на мухата. На мухата! И на мен тази муха не ми излиза от главата. Това пчела да се срещне с муха, унизително за пчелата. Мухата се казвала Пина и се родила още преди зимата в къщата на един богат човек. Мая стигнала до един двор с маса, столчета и си казала: колко е хубаво тук! Сигурно вече ще срещна човека. Притрябвало ти. Час от кога живее с него? Добър ден! И добре дошли на моето листо. Доколкото отговаряте на описанията на моята учителка Касия, вие сте муха. И какво да го да съм? И ако обичаш без моето листо, твоето листо и така нататък. Да не би да искате да ме изпъдите. Не. Мая, пчеличка, приятно ми е да се запознае с вас. Убедена съм. Пина, къщна буха. Тогава вие познавате човека. Като 5 си пръста. Всеки ден кацам върху него най-малко 100 пъти. Това вие, пчелите, трябваше да сте умни. Или само така се говори? За мен вие сте прекалено глупава. Така ли? Да. Сега ще те науча как да се държиш с една изискана пчела от двора на царица Елена Осма. Чакай малко. Сега ще те ужиля. Чакай. Ти чувство за хумор нямаш ли? Когато става дума за моето достоинство, нямам. Ще те надупча. Не дай. Моля те. Добре. Само ако ми кажеш всичко за човека. Нямаш проблеми. Само ме пусни. Така. Млада си. Пък и толкова напориста. Да, и хоботчето ми смачка. Ти ли имаш хоботче? Не. Само вие имате. Нали? И ние с нещо трябва да ядем. Казвай сега, какво да ти разкажа за човека? Всичко и подробно. Нали си израснала между хората? Но бързо, защото съм тръгнала да опознавам света. Майка ми ме снесла на едно луксозно перде. Под мен бяха Шилър и Гьоте. Тези пък кои са? Бронзови бюстове на големи хора. И стоят на пианото отгоре. Това пиано какво е? Шиндлер. Какво? Шиндлер, казах, такава му е марката. Как да ти обясня? Пианото е едно нещо с черни и бели чертички. И като ги натиснеш, свирят. Свирила съм и на пиано. С Шилър и Гьоте съм приятелка. Приятелка? Разбира се. На ден по 100 пъти им кацам на главите. Те и не помръдват, защото ме уважават, да. А най-големия шемет е огледалото. Разкажи ми, моля те, за огледалото. Много си загубена.
Огледалото за хората е нещо, без което те не могат. Непрекъснато се оглеждат в него и никога не виждат лошите си черти. Непрекъснато се харесват, пудрят се, решат се, произнасят бъдещите си речи пред него, с които лъжат другите. На мен ми стига само това, че като лазя върху него си виждам коремчето. А хората не си ги виждат, защото се правят, че се са гладни. Да. Не ти вярвам. Лъжеш ме. От Касия съм чувала, че те са най-умните същества. Строят градове толкова големи, че не можеш да ги прелетиш за един ден. Строят толкова високи къщи, колкото полета на нашата царица в сватбения й ден. Коя пък беше тази Касия? Моята възпитателка. А и тя пчела, нали? И? Възпитателка. Да, тези постижения на хората нямат никакво значение за нас. Вие, пчелите, сте непрактични. Да, но много трудолюбиви. Ние пък, мухите, се наслаждаваме на живота. Ние, мухите, сме най-дръзкия и смел народ, който населява земята. Бягаме, но хитро. И то само тогава, когато ножа опре до кокала. Ти кацала ли си върху човек? Дори не съм го срещала. Видя ли? А аз, драга, кацам върху когото си поискам. Кацам върху питието му и усещам една живителна сила и разбирам защо човекът посяга към нея. Хвърча и кацам на челото му. Между другото, неговото чело е от носа до косата му. Служило за мислене. Тъй като съм кацнала точно там, той не може да отгадне къде точно се намирам. И започвам да го разигравам. Той се опитва да ме прогони, но аз се измъквам. И така 1000 пъти. Човекът е много упорит, но аз не се давам. В последния миг на замахването му, аз се измъквам. Да, рискувам. Аз му предлагам моята руска рулетка. Един куршум в цевта, но целя в десятката. Ох, уморих се. Дай ми малко мед. Много съжалявам, но аз опознавам света и още не произвеждам. Извинете ме. Мога ли да ви задам само един последен въпрос? Питай. Как мога да вляза в къщата на човека? Просто влизаш вътре. Опасно ли е? Изчакваш да се отвори някой прозорец. Но трябва да знаеш къде е и вратата. Не излитай на връщане през отворени прозорци, ако към тях блести слънцето. Ще те заслепи. И за първи път Мая тръгна засрамена да събира прашец. А мухата каза: толкова се трудих днес, че заслужавам една дълга и хубава почивка. Дядо, много те обичам. О, миличка, сега ще те възнаградя с... Как Мая станала пленничка на Паека? Не, Паека ще го прескочим. Няма. Страх те е, нали? Дядо Паяк! Къде? Хвана се. Ох, хванах се. Ама и теб те е страх от Паека, нали? Не чак толкова. Летяла пчеличката Мая, опознавала света и търсила човека. Защото след срещата си с мухата Пина, тя се сетила за думите на учителката Касия. Хората са добри и мъдри, силни и могъщи. Въдворяват ред и цари доволство.
Обичат народа на пчелите, затова им се доверяваме и поделяме меда си с тях. Защото са много тези твари, които се домогват до нашия мед. Избиват ни масово, за да го изяждат безнаказано. А хората ни пазят. И както вдъхновенно летеше, за да срещне най-после човека, не видя как се заби в една сребриста нишка, която полепна по ръцете, после по тълцето, полепнаха по нея стотици сребристи нишки. Помощ! Помощ! Помогнете! Спокойно. Аз съм от старо потекло. Пред теб е паякът кръстоносец. Ако не си го виждала досега, той е пред теб. Наслади му се. Ще заплатите за коварството си със смърт. Само приближете и ще видите с кого си имате работа. Как си позволявате да късате мрежата ми? Как си позволявате да безпокоите един мирен учелник? Виновна съм, ваше кръстоносническо величие. Без да искам. Аз не видях отшелническото ви царство и се оплетох. Ах, колко си закръгленичка, мила моя. Помогнете ми да се освободя, моля ви. О, за това съм дошъл. Но не се мятайте толкова, ще развалите цялата ми мрежа. Много ви благодаря. А как стои работата с жилото? Веднага ще го прибера. Така. Ето ви сега една току-що изпредена мрежичка, за да не можете да извадите жилото. Подлец! Нищожество! Убийте ме веднага! Моля ви! Не. Ще ви сложа на сянка, сладичко, за да не ви изсуши слънцето. Пък и ще служите за назидание няколко дена на други натрапници. Писна ми да си кърпя мрежите, въпреки че ми носят хубава храна. Ах, каква си ми пухкавичка и закръгленичка. Хайде, дядо, хайде някой по-бързо да спаси Мая. Близките на Мая не знаеха нищичко за злата и участ и не можеха да й се притекат. Дядо, моля те, хайде. Направете път. Пазете се, че ме давам. Това е Курт, торният бръмбър, когато срещнах преди 2 седмици. Курт! Кой ме на пътя? И така крещи. Бре, толкова ли известен съм станал? Че и тук ме познават. Курт, не съм ти на пътя, не съм на пътя. Пак съм над теб. Погледни нагоре. Оплетена съм в мрежите на този гад паяка кръстоносец. Моля те, помогни ми. Аз съм пчеличката Мая. Помниш ли ме? Помните, разбира се. Ти си онази препрекрасната, в която се влюбих, след като ме разлюбиха. О, как се оплеплела! Имаш ли сили да ме разоплетеш? Не. Как не? Не, нагледна моя, исках да кажа. Вие ме обиждате, освен поторища, както ви признах, аз посещавам всекидневно и бръмбър фитнес центъра.
Обърнете внимание на биби и цепсите ми. И супер мускули. Идвам с скъпа. Курт, бързо! Паякът идва! Но, Майя, вие третерперите. Ето, разплитам. Разбойник! Какво правиш във владенията ми? Дебел нахалник! Остави ловния ми трофей! Я по-кротко! Остави го! Че ще разкъсам цялата ти мрежа! Изчезвай! Той изчезвам. Но за сега пак ще се срещнем. А сега, Майя, се опитай да полетиш. Благодаря ти, Курт! Няма да те забравя! Аз живея наблизо! Прибирам се отново при моите братя! При моята царица! Дните и седмиците минавали неусетно за малката Майя. Продължаваше да опознава света, да се среща с различни животинки, но колкото и да били щастливи дните и изпълнени с интересни преживелици, самотата понякога й се струвала непоносима. Копняла за приятелство и споделена обич. Тя вече не била малка пчеличка, а великолепна пчела с здрави крила и опасно живо. Но най-голямото й желание се оставало да срещне човека, защото едни говорили за него едно, други друго и тя се обърквала. Да, и докато една вечер аз раждам се от светлина и радост носи ясното небе. Сменят се живота и смъртта, душата ми обаче не. За мене красотата е живот, за мене тя е вдъхновение, тъй както милостиви Бог за всяко негово творение. Каква прекрасна песен! Каква красива лилия! И от чашката излиза такова малко човече. Каква ръса главица има! И облечено в бели дрес. Това е елфче, мила моя. Помниш ли? Разказвала съм ти за тях. Те се явяват само в съня на хората. Красиви и добри са. Не забравяй за твоята учителка Касия, когато забравиш нещо. Кой плаче там? Аз съм пчелата Майя. Извинете, че ви обезпокоих. О, не се притеснявай. Ние, елфите, сме нежни и сърдечни. Променяме се непрекъснато. Например, в капчица роса, която цветята пият от нас, а после излизаме като елфи от техните чашки. Можем и да летим. Но какво правиш толкова късно?
сред лилиите. Опознавам света и преди всичко искам да се срещна с човека. Ела, ще литнем заедно и желанието ти ще бъде изпълнено. Хвани ме за ръка. Виж, една звезда пада. Сега се лута и не може да намери мястото си на небето. Не, това е Светулка. Те са разкошни животинки. Съживяват тъмнината под куполите на шубраците, където луната не може да проникне. Когато стигнем при човека, ще те запознаем с някой от тях. А сега тихо започваме да се приземяваме. Колко е красиво! Каква жасминова градина и пейка! Това са хората, нали? Да. Светулчице, това е Мая. И? От народа на пчелите. Запознайте се. Посвети ни малко, моля те. Тя иска да види хората. Но твоя блясък е много по-ярък от моя, скъпи ми елф. И аз така мисля. И? Защо се изчерви? Харесваш го, нали? Не ме засрамвай. Елф, момчето и момичето на пейката, така както жадно се гледат в очите, сякаш са заспали. Елф, сънуват ли хората, когато спят? Не само тогава. Сънуват и когато са будни. Стоят зареяни в далечината, сякаш искат да прозрат отвъд синевата. Сънищата им са по-красиви от живота. Затова и ние, елфите, им се явяваме в тях. Сега вече видях най-прекрасното творение на природата. Човека. И зная, че най-красивото у хората е любовта помежду им. Притихнала, възхитена Мая гледаше момчето и момичето. По леко разтворените алени устни на момичето се четеше някакво блаженство. Сякаш би искала да даде на момчето всичко от себе си. Беше тихо, чуваше се само нежната песен на щурците. Колко ли съм спала? Цяла вечност. Слънцето кой знае от кога е изгряло? Няма го елф, светулките. За пръв път виждам толкова много крака на едно тяло. Не се плаши чак толкова, де. Коя си ти? Ами, ти го каза. Кръстили са ме на краката ми. 100 крака, 100 ножка ми викат. Аз не се изплаших, аз се изненадах. Много сте интересна. Ай, вие, че сте пчеличка, виждам. Но що щете тук? От кое потекло сте? Аз съм Мая. От града в парка на двореца. Аха. Царица ми е Елена VIII. Добро потекло.
Ама и аз съм от стар род и предизвикваме повсеместно удивление. С тая многотия от крака. Или кой знае колко много деца имате, като имам предвид краката? А ние нямаме семейства. Излюпваме се от едно яйце и всеки тръгва сам по света. Само ядем и се съмняваме. Съмнявате? Аха. В какво се съмнявате? Това ни е вродено. Винаги трябва да се съмняваме. И в повечето случаи сме прави. Съмнявам се, че едва ли сте избрали подходящо място за разходка. Какво има там до голямата върба? Не знам. Ето, аз се бях усъмнила, че знаете. Това е града на стършилите разбойници. Нашите смъртни врагове? Надушат ли ме? Загивам! Късно е, драга! Надушена си! Не бягай! Стършел! Бронята ми е здрава! Не се опитвай детински да ме пробиеш! Виж как ти се огъна жилото! Мога още сега да свърша с тебе! Но нашата царица ви обича живи! Доста си тлъстичка! Сега ти слагам белезницата и право при царицата! Започнал Стършилския съвет. На него решили да нападнат царството на пчелите в двора на Елена VIII. Мая се вцепенила от ужас. Да нападнат нейната царица, нейните близки и приятели, за които отдавна копнееше и искаше да се върне при тях. Силите й се удвоиха. Тя прегриза тънката стена на килията и литна да спаси своя народ, на когото беше изневерила. Литна. Спряха я пазачите в родния й кошер. Паролата обич, отвърна Мая и се просълзи. И стършилите бяха разбити, нали, дядо? Да, миличко. Благодарение на Мая. Аз остарях. Но приказката е в теб, нали? Аз се раждам от светлина и радост носи ясното небе. Сменят се живота и смъртта. Душата ми обаче не. За мене красотата е живот. За мене тя е вдъхновение. Тъй както милостиви Бог за всяко негово творение.